Здравейте хора, аз съм Frankenstein Gaming и това е първи епизод Minecraft Minigames с Кристофито. И му дадох да ме убие, защото не може да ме убие преди малко. Много е добър. Съжалявам, че не е имал клипове, просто през този месец и нещо. Много неща ми се изпречкаха, за да не снимам видеота. И дано пак да ми е забавно да снимам. Да, ще има нова поредица. Направих вече 1000 видеа, но някой трябваше да го прекъсне. И сега най-накрая ще можем да поиграем малко. Съжалявам, ако ме чувате някак различно, просто съм малко болен. И се чувам различно, заради това. Айде. И аз имам асасина, бе. Гледай го. Ползвай си. Не! На едно! О! Изведнъж ми се чува някакво... е така някак гласа. А друг път ми се чува... О, върна ми меча, тенкси. Не, човек. Убия, разбира се. Съжалявам, че е с бандикам, но другата програма са вали дъжд. FPS-а ми пада. Да. Назад още малко. Още малко отиди назад. Ти не можеш ме оцелиш докато съм АФК. Не си бавен. И защото няма смисъл да снимаме да снимам клип, който е по-дълго от 10 минути на Minigames. И сега точно този Кристофито ми направи чалендж да кача 6, да снимам 6 клипа, да ги обработя и да ги кача, но явно няма съм. Сървър е бета, затова не е мой сървър, но е бета сървър, IP в описанието. Версия 1.8.8. Това може да стане по случайност. Късмета. Като иска пичага обаче, нали? Турчин. Човек, ти си с кита танк. Аз съм с някакъв факън кит, асасин. Ух! И не знам, хора, ама не знам дали ще мога да изпълня чаленджа, защото там IP, описания, глупости за 6 липа да ги направя така. Не знам дали ще стане. Мисля, че един от липовете, ако... Не те разбирам. Да, не е тъп човек. Аз с него убивам най-много хора. С него съм убил най-много хора, човек. Що не ми дадете убива? Аз съм свършил с ранковете и всичко. За края на епизода ще си купя нов ранг. Няма да оцелиш, не можеш да ме оцелиш. Как е, човек? Това трябва да ме остави на едно сърце по логиката на кита. Сега ще ти дам един ланшот, да е. What the fuck, как ми лагна? Брутално ми лаги, човек. Добре, оцелихте! Аре бе, човек, кой ми руфлайваш така? Ти не знаеш как се тегли хак. Това, че гледаш клипове. Брутално разкъсан! Най-накрая го убих. Човек, вече минаха 4 минути от видеото. Аре, аз ще ливна първо. Ще има... Какво да играем са? Аре, 1 в 1. Не бе! Да влезна, заради хората да купя нов кит. Без да гледам, затварям ми очите. Е така. Кой си взех? Фишермен. Той е баси якия фишермен, човек, нали знаеш с много бак. Глей са. Добре, хора, само един рунд. Тук. Ко стана, бе?
отиди назад. Еми, Фишермен. Добре, хора, ще се върнем като отидем в едно. Много съм умен. Гени. Добре, хора, върнахме се. Секунда да ви дали записвам, че е лагаво. И добре да започваме, ще играем едно в едно. Ето тук на нормал, първата табела. Забравях си сложа малко звук. God disabled by console. Яш годен кай. Бат ти хака, бе, човек. Да, изяш 5000 годинки. Ти докато ги отдеш, аз ще те убия, човек. Тук ще ме биеш. Да. Да. Що, бе? Не! Давай. Давай, влизай. Боже. Защото постоянно кликаше върху някаква табела, човек. Добре, хора, връщаме след малко, като той релогне. То клип стана много накъсан. И добре, хора, това ще бъде за този епизод. Съжалявам, че така беше накъсан и е толкова кратък, но не му харесва сървъра, защото още е бета. И след малко, сега, ще има след малко друг епизод. И да се надяваме, че пак няма да се случат работи, които да не ми дадат да снимам. И добре, до скоро!